кое може да ни обедини, защото ние сме различни в тази зала и по политически убеждения. Кое може да ни обедини? Мисля, че могат да ни обединят две неща. Първото е, ако се съгласим всички, че поставяме на първо място националния интерес на България, националната сигурност на държавата и на всеки български гражданин и желанието ни да няма война и да не допускаме България да бъде използвана като плацдарм за военни действия. Тоест да кажем, че искаме мир и че националният интерес на България е важен за нас. Второто нещо, което мисля, че може да ни обедини, е да кажем, че сме за единна и силна Европа на една скорост и европейските лидери и европейските народи, въпреки различията си, да намерят общия път това да бъде постигнато. Ако имаме съгласие по тези две големи теми, то имаме и шанс вече в средствата за постигането на тези цели да търсим общите решения. Наистина и в Европа различните държави и различните лидери имат различни мнения по въпросите за сигурността и отбраната. Но какво може и там да ни обедини? Всяка държава има своите предизвикателства национални. И ние имаме демографска катастрофа, социален срив, проблеми в образование, в здравеопазване. Но имаме ли общи предизвикателства пред всички европейски държави? Имаме. Общи заплахи. Конфликта в Сирия и последвалата миграционна вълна. Тероризма, който не избира в коя европейска държава да удари. Атентатите са и в Лондон, и в Париж, и в Испания, навсякъде. Кибератаките. Обща опасност ли са? Кибервойната. Да, обща опасност. Следователно, организирайки се и виждайки, оценявайки тази обща опасност, трябва да намерим и общи решения. И общата европейска отбрана е част от това общо решение. Отново ще се върна обаче на това, че всяка държава членка своя трябва да даде своя национален принос в тази обща политика, но и да види как от общото да защити своя национален интерес. Какъв би могъл да бъде нашия принос и какви проблеми ние първо трябва да решим тук, в България, за да имаме претенции по време на председателството и в общия диалог да бъдем лидери в решаването на тези проблеми. Пред нас стоят няколко въпроса на тема отбрана и се позовавам на професионалистите. И двата доклада за отбрана, единия на служебния кабинет, другия на редовния кабинет, показват, че състоянието на нашата отбрана не е на равнището, на което се очаква, за да защити националната сигурност. Двата доклада в различна степен го отчитат, но общата тенденция е такава. И следователно, какво трябва да се направи? Бих искала да допълня към колегите говорители още два въпроса, които трябва да решим. Да поставим на първо място човешкия фактор, а след това модернизацията и техниката. Защото каквато и техника да закупим, ако няма хората, професионалистите, готовите да я използват тази техника, няма никакъв смисъл. Със съжаление чух днес ръководството на военновъздушните сили на празника им да споделя, че изключително много се тревожат от демотивацията на личния състав, от напускането на кадрите и от липсата на кадри. Следователно, човешкия ресурс на първо място. На второ нещо, което колегите не споменаха, ние смятаме, че имаме нужда от нова нормативна база. Имаме няколко закона, противоречащи, някои остарели текстове. Нашите експерти предлагат да се направи преглед на отбраната и на база на цялостен преглед на състоянието на отбраната, да приемем нов закон за отбраната и нов закон за резерва. Тоест да си усъвременим нормативната база, която да се вписва и в общата европейска, на основата на която ще решаваме и общата ни европейска политика. На трето място идва модернизацията. И тук имаме очевидно и политически големи спорове много години наред. Не е от вчера този проблем. Къде е баланса? И трите рода войски имат нужда от модернизация. Имаме нужда и на фона на това, което се случва в света, вероятно. Но можем ли политиците да намерим баланса? Така да бъде разположен във времето, че да не натоварва най-бедната страна, страната с големи социални проблеми, до степен, така че да лиши правителството, което и да е то, да може да решава други проблеми. Баланс е необходим и разполагане във времето на тези проблеми.
От тук, ако се реши темата с модернизацията, кога и как да се направи, следва въпроса за... Господин премиера каза, че сега за пръв път се говори за индустрията и за индустриално сътрудничество. Не, не е за пръв път. Едно време имаше офсет, се казваше в България. И първите проекти бяха съпътствани с офсет. Това беше индустриално сътрудничество. Това беше инвестиция отвън в българската отбранителна индустрия. Но това за известно време беше изоставено. Да, следващия въпрос е индустриалното сътрудничество и ролята на българската отбранителна индустрия. Как може България и нашата индустрия да се, не да се възползва, но да получи от общата политика? От този общ отбранителен фонд, който предлага възможности, както за индустриално развитие на отбранителната промишленост, така и за иновации и технологии. България имаме потенциал. И тук има хора, които и в годините назад са правили иновации и технологии. Имаме умствения потенциал като нация. Имаме и отбранителната промишленост. Тоест, ето възможностите, как да се възползваме от тази обща европейска политика, така че да си облекчим и националния бюджет, към който има много претенции и който има много ангажименти към образование, здравеопазване, социална политика и така нататък. Още веднъж казвам, че е възможно да се намерят тези решения на базата на национално съгласие, но стъпвайки на принципи и на ценности и български, и европейски. И те да бъдат национален интерес и мисъл за това как Европа в следващите месеци и години да намери своя общ път, дори в различията си, да остане единна, да стане силна и да намери общото решение за сигурността не само на Европейския съюз, като съюз, но на всеки европейски гражданин като човек.